Ще правим Vision Board. Значи, ние до сега не сме правили такова нещо и решихме да започнем от тази година и да си манифестираме живота, който искаме за 2025. И като цяло много не се препокриват снимчиците. Даже сме избирали едни и същи от Pinterest. Да, общо взето избрахме си от Pinterest 30 снимчици, които искаме да ни се случат и ще ги залепим на ето този картон. Ще стане така естетично. Всяка от нас си избра снимки в Pinterest, като идеята е да подберем такива снимки, които искаме да ни се случат през годината. По този начин визуално си представяме живота, който искаме през 2025 и един вид го манифестираме. Така, аз и Марина имаме една и съща снимчица избрани, за да си завършим магистъра. Само че... Както се вижда тук, не присъства абсолютно никъде. И започваме да го търсим. И си викам, аз не помня да съм го рязала, да не би да е паднал в коша. Изкарах го от кофта. Току-що, буквално е малко мръсно дори. Магистъра. Това знак ли е? В кофта ли? Надявам се не. Това знак ли е, че няма да изкараш? Но да не е това. Просто при нас магистъра ни е много проблемен. Тема. Да, защото аз не се явих тази година, която трябваше да завърша. Тя трябваше да завърши миналата година. И затова ние сме си го сложили във Vision Board, понеже това е едно от нещата, което на гложди отвътре супер много. И това ни е, даже факта, че сме избрали една снимчица, снимчица. Без да се наговаря. Да. Мисля, че е по-късно, че това трябва да се случи тази година. И се надявам, това, че се го сложила в коша, не е лош знак. Не. Ето го и крайният резултат на моя Vision Board. Много сладичко стана. А това е Vision Board на Марина. Като цяло са доста подобни. Ето го и крайният резултат. Готови сме. Много сладко се получиха. Сега ще покажа първо моята. Те са доста подобни реално. Да. Както се получиха. Даже имаме две общи снимки. Тая, която е на концерти и другата, която е за магистъра, както вече разбрахме. Да, доста подобни, което се очакваше. Но... При мен има повече ногти и при мен има повече книги. Да. Ти имаш две ногти, да? Имам две ногти и имам две книги. Да. Само, че имам чувство, че някой не съм ги залепил достатъчно. Аз сега виждам, че стърчат. И най-вероятно ще трябва пак да долепим някакви работи. Нищо. Но за момента е така. Общо взето ще се опитаме да направим нещата или поне повечето, които присъстват в този Vision Board. И това си един вид манифестация към Вселената. Кажи, какво си сложила? Сбъднат тези неща. Да, аз основно съм сложила, тук имам две за плетене. Искам да започна да плета книгоразделители или като цяло да плета повече, защото сега съм плела само две нещица. Искам да пътувам, затова имаме самолет, искам да отида на някакъв концерт, искам да започна да си водя читателски дневник, обаче такъв, който си е мой личен, персонализиран, в моя си тетрадка, не купен. Искам да правя повече съдържание със сигурност тази година. Някакси ми се струва супер да почна да качвам такава в YouTube видеа, защото ми е като някакъв видеодневник и просто ми е готино да си спомням за тези моменти. И какво? Искам да започна да пека някакви сладкиши, като цяло да ям по-здравословно също така.
това е нещо, което присъства Това е общо. Да, и при двете, и да тренираме, и като цяло да се стегнем малко, защото миналата година доста се разпуснахме. И двете бих казала. Да. Така се получиха нещата. Разбира се, ако може малко повече пари да се спестят или да се направят, това също присъства като пари. Имам и пикник, разбира се, четем на книги. Да, това е основно при мен. Хайде, кажи за себе си. Не много по-различно всъщност, но да, какво имаме? Разбира се, фитнес, както каза Катето вече, доста подобно. От гледна точка на работа, аз имам тук доста неща с ногти, разбира се, парите са точно тук. И така си е. Това, което говорихме за магистъра, ето къде се падна точно в средата, горе-долу в центъра се намира. Я покажи си твоето, че е пак в центъра. Кое? Магистър. Да, че едно и също. И двете така се паднаха централно. Да. Така че се надяваме това нещо да се изпълни наистина тази година. Също съм си сложила тук концерти, тъй като искам тази година също да ходя на повече концерти. Пътуванията са ми ето тук отдолу. Тук са така Bestie Vibes, защото искаме да пътуваме и с Бестито. И какво? Да. Бестито зад картона. Така, друго, тук искам тази година да готвя повече. Ето тук може би се вижда. И какво друго всъщност? Четенето ми е тук. Защото и аз също Тя си възвърна любовта към четенето. Да, най-после успях. И ето тук съм си сложила така две красиви снимчици за четене. Естетично да ми е хубавичко. И също, нещо, което не казах, искам да си водя нещо като дневник, не читателски, обикновен. Затова съм си сложила един journaling, ето тук така. С спестяванията ли? Това са много неща, но не, ето виж, тук просто. Защото имаше един такъв, дето е за спестяване. Или това е за пачките? Това е при пачките, да. Окей. Да. Добре. Това е общо взето. Това е, да. Съветвам, който не си е направил такъв борд да си направи, било то дигитален или много релаксиращо. Да, беше много забавно да ги правим, да ги режем, да ги лепим и да си ги подреждаме както си искаме. Тук няма как да сбъркате и как да си ги направите, така че много готина идейка. Бай! Чао!